Здравейте, уважаеми зрители! Започва Балкан Фолк, седмичното телевизионно предаване за музикален фолклор. С хубаво настроение и огромно желание да ви бъдем полезни, искам да ви благодаря, че избрахте нас от името на целият творчески и технически екип на предаването. Обещаваме ви приятни емоции в следващите 40 минути. Насладете се на всички изпълнения, които сме подбрали за днешната ни среща. Отговорността за следващите минути поемаме ние. От вас се иска само съучастие, добро настроение и много радост да изпълва времето, в което сме заедно. Вижте сега съвсем накратко какво сме подбрали за днешната ни среща, как ще изглежда тя, събрана в една минута. Първото изпълнение днес е с заглавие Байрактар и е на Радостина Симонова от село Доспей, община Самоков. След нея ще слушаме група за автентичен фолклор Златен клас от село Венец, община Опан и музикална формация Докле е младост, град Ябланица. Четворно ще тропнем с танцов клуб Трите пъти, град Велико Търново. Днес ще се радваме и на танците на фолклорен танцов ансамбъл Лик сме към културен център Дългавпилс, Латвия. По-късно очаквайте и песента на фолклорен състав Граловска китка към кметство квартал Църква Перник и 16-то средно-общо образователно училище Свети Свети Кирил Методи, град Перник. Специално време ще отделим и за представенето на Андрей Виноградов, Москва, Русия. В края на предаването ще ви припомним 4-те песни от класацията Песен на месец юни. Вече видяхте какво сме подбрали за днешната ни среща. Сега започваме с изпълнение на Радостина от село Доспей и вокалното изпълнение и съпровода на песента са нейни. Росна гра
Сега ви предлагам да чуем песен в изпълнение на групата за автентичен фолклор Златен Славей от село Венец. Жулиета Димитрова е ръководител на формацията. Че тук на този фестивал и за кой път участваме? Ние участваме за пети път в фестивала. Много уютен е фестивал. И за това просто ни е много приятно да участваме в този фестивал. Как привлякохте тези деца? Ами те са наши внуци. Главно дъщери и внуци, но имаме и новопостъпили, които нямат роднински връзки с нас. Други, които сега са новопостъпили в състава, са пак с произход от село Венец, макар че живеят в Стара Загора, идват редовно на репетиции и участват вече втора година с нас. Какъв фолклор изпълнявате? Ами стараем се да намираме оригинални песни от нашия край. И това е все по-трудно, защото все по-малко се намират хора, които да знаят за такива стари песни. Но до сега успяваме да намерим такива песни, които не се изпълняват масово, са от нашия край и мъчим да ги популяризираме. Носиите ви са много хубави. Носиите са съвсем оригинални от нашите баби и прабаби. Още от началото на миналия век. Правени са изцяло на ръка, от памука, от брането на памука до такането, кроенето, шиенето, преденето, всичкото е правено на ръка. Ризата с къснака и върбалетата, това е върбале, са абсолютно оригинални. Благодаря ви за това интервю. Надявам се, че се чувствахте добре при нас. Да, винаги се чувстваме много добре.
До нови срещи, желая успех на всички, все така да ви виждаме с плоте. Желаем успех на фестивала и успехи в разпространението на народната музика, защото все по-малко остава истинска народна музика в българския ефир. Предстои сега да чуем и група Докле е младост. Изпълнителите са от Ябланица, а техен ръководител е Веско Генчев. Слушайте ги. Добра среща в Китен, дните на Черноморски събор Еврофолк. Да припомним първо за кой път участва този състав в този събор. Нашия ръководител може да каже за седми път участваме и се радваме, че сме като радетели на фолклора, се радваме, че можем, както е казал Бачо Киро, хубаво е да дадеш вода на жаден човек, но по-хубаво е да му покажеш кладенчето, за да пие до насит. Състава датира от много години, не мога да кажа точно от колко, затова защото аз имах един период прекъсване от 4 години с тях, но по принцип аз работя с Ябланица от 79-та година, доста време е вече. И 20 години, той е състав, но то сдружението не е от 20 години, а по-рано. Преди това е бил към читалището, сега вече от 2 години стана сдружение към клуб, самостоятелно сдружение и фактически сега състава се води към сдружението Докле е младост. Репертуарът е най-разнообразен, преди всичко наблягаме на народната музика и най-вече наблягаме на народната музика от Пиринската фолклорна област, затова защото са любими както на ръководителя на мен, така и на останалите членове от състава. За отбелязване това, че в целия регион, да не кажа и може би да, в целия регион, това е единственият състав, който е смесен. 10 мъже и 10 жени и може би и за това са ни такива големи участията и в страната, и в чужбина, и в Италия миналата година, в Румъния, последно преди 20 дни се завърнахме от Вена, където постигнахме също много добри резултати.
И в Лондон, да, миналата година. Тези успехи и изяви ни обединяват. Стремим се каквото можем да дадем и даваме всичко от себе си. Хубаво е, че сме смесена група мъже и жени. Пеем двогласа, впоследствие може да направим триглас, което е голямо предимство. И се надявам да поженем още и още много успехи. Приятно ни е да бъдем в този колектив с хубави хора, въпреки че сме малко с побелели коси. Но приятно, така и колектива е добър и имаме успехи. След Докле е младост, нека сега се заловим за едно четворно. Ще го направим с помощта на трите пъти. Танцовият клуб е от Велико Търново. Вече сте златни медалисти, пред това от европейски шампионат. Вървите нагоре. Хайде да чуем и как се радвате. Три! Началото беше преди около 5 години. Разбира се, ентусиасти. На първата репетиция бяхме двама човека. И така, виждате как се увеличава бройката. Сега колко сте? Сега сме вече няколко нива. Нашата група е над 30 човека. Освен ентусиазъм, какво друго ви свързва? Любовта към българския фолклор. Целите ни са да бъдем заедно, да се наслаждаваме на играта, на фолклора, на традиционното българското и да сме заедно. Съхранявате танцовото изкуство на България и то по един добър начин. Нека да кажем с какъв репертуар се представихте тук и се състезавахте в конкурсната програма. Варненски танц, шира и четворно хоро. А иначе колко хора знаете? Много, 50. 50 може би. Станаха ли вече 50? Благодаря ви много за това интервю. Надявам се, че сте останали доволни и скоро ще се видим пак. Имате и покана за световния шампионат. Работете така и дързайте. До нови срещи! До нови срещи!
Танцов състав Лик сме от Латвия. Ще слушаме в минутите на рубриката ни Откритие. Изпълнителите се представиха в дните на световния шампионат по фолклор World Folk. Ще ми се да видите поне два изпълнения на новите ни латвийски приятели. Много щастливи, много се радваме, че сме оценени по този начин. В действителност не очаквахме, че толкова добре ще бъдем приети тук. Много сме радостни, че така се получиха нещата. И още повече, че видяхме и знаем колко силни колективи участваха в конкурса. Затова сме още по-доволни. Огромен форум. Отговорността е тройно по-голяма, защото танцуваме не само за зрителите, но и за журито. А когато има телевизионни камери, това е още една отговорност и затова ние малко се притеснявахме. Миналата година празнувахме 45 години, откакто сме заедно. И за тези години ние сме били на много фестивали. На практика имаме участие навсякъде, в много и различни страни. Постарахме се да покажем националния фолклор. В Латвия има 4 региона. Ние представихме фолклор от всеки регион по малко. Сега нека да видим и какво могат нашенки от Граубска китка Перник. Елена Миленова е ръководител на формацията, която също заснехме в дните на световния шампионат по фолклор World Folk.
Мартин, нека първо за теб да поговорим. От кога се занимаваш с музика? Вече 4 години. С акордеон? И стъпан. А как започна? Какво събуди интереса ти към тези инструменти? От втори клас съм танцор. И винаги съм с музиката. И ми стана интересно. Сега как се чувстваш с акордеона? Сега се чувствам много добре, защото съм високо оценен от един много известен човек, професор Николай Кравцов. И съм щастлив, че това не се случва на всеки. Този учебник ще го използваш ли? Разбира се. Винаги. А смяташ ли за напред да се занимаваш с музика? Да. Графска читка също сме щастливи и сме благодарни, че постигнахме този успех. Идвали сме на Еврофолк два пъти и винаги с много желание, с много ентусиазъм идваме тук. И се радваме, че винаги има реална оценка, че журито оценява нашия труд. С какво се представихте този път? Този път се представихме с автентичен фолклор, камерни формации пак за автентичен фолклор и с обработен фолклор, обработени песни. Кога е създаден ансамбълът? Ансамбълът е от 15 години. Тази година имаме юбилей 15 години. Имаме да честваме. Имаме участие на много места в фестивали. Печелим обикновено почти винаги първи места, високо оценени. Имаме два албума направени на състава. Сега ви предлагам да чуете и видите как се свири на хърди-гърди. Какво е това ли? Стар инструмент, който оживява отново благодарение на Андрей Виноградов от Москва. Той ще ни покаже как се свири на него. Инструментът, на който свиря аз, се нарича харди-гарди или латерна. Историята на инструмента е от древността.
Инструментът е много старинен. За първи път този инструмент е бил споменат в Испания. В Испания от 10 до 13 век този инструмент се е наричал органистро. Он был больших размеров. Той е бил с по-големи размери. Свирили са двама човека на него. Единият е въртял тази дръжка, а другият е натискал клавиатурата. Изпълнявали са се църковни песнопения. Инструментът е бил на висока почет около 300 летия. След това той е излязъл от църквата и на него са започнали да свирят странстващи музиканти. Изкарвали са прехраната си, свирайки на него. Той е разпространен не само в Испания. Във Франция също има много изпълнители на харди-гарди, също в Германия, Полша, в различни страни. На этом инструменте изпълняется очень широк репертуар с очень широким диапазоном. На този инструмент се изпълнява много широк диапазон от произведения. Много и различни жанрове. Барокова музика, джаз, етномузика, класическа музика, различни джазови импровизации. Он интересен еще тем, что он электромузыкальный, то есть акустические его возможности совмещаются... Интересно е, че електронен музикален инструмент. Акустичните му възможности се комбинират с електрическите. Тук са разположени 4 микрофона, както и усилвател, за да може да се свири на инструмента и на големи сцени, пред голяма публика. Време е сега да чуем и четирите песни, които участват в класацията ни Песен на месеца. Вижте и изберете една от тях. Дом, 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 ерген деда, червен деда, е така, па така, на кривилы калпачето, е така, па така, ерген деда, червен деда, е така, па така, на кривилы калпачето, е така, па така, на кривилы колпачето, эй, така, патака, на море, эй, така, патака, на кривилы колпачето, эй, така, патака, на море, эй, така, патака, на горе, эй, така, патака, поотиде у селото, эй, така, патака, поотиде у селото, эй, така, Я балоне, кой-то не говорит за нами.
Е, приятели, това бяха нашите 4 предложения в юнската ни класация. Сега е ваш ред да гласувате за тази песен, която ви е харесала най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Има още един трети вариант за връзка с нас. То е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега ви казвам довиждане. До следващия път.